Добро утро! Епизод номер 535 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и на гости на предаването тази сутрин е Екатерина Калева. Тя ще се представи с малко по-плътни штрихи след малко, но искам да стартирам с това, че ще използваме метафората за студения душ, като тези преломни моменти в живота и в работата най-вече, които са, въпреки че са имали някакъв стресиращ ефект в момента, в който моите гости са ги преживявали, от дистанцията на времето обаче са имали така здравословен и израстващ и озряващ ефект. И казвайки това, казвам добро утро на Екатерина Калева. Кате, добро утро! Би ли се представила за слушателите, а вече и зрителите на подкаста? Добро утро, Пламене! Аз съм Екатерина Калева. Работя в момента като IT директор в Jamseek. Това е маркетинг ресърч компания. Се забавлявам като Добре. И книги. Да, и спортувам. А какви книги пишеш, Кате? Сега започвам, много е трудно. Особено построяването на сюжета, защото искам да напиша история, да не е суха теория. Лесно е да напишеш една статия и да си изкажеш в нея основната мисъл. След това обаче, за да го облечеш в реалност, има един много такъв творчески процес, зад който обаче стои структура. Стои организация на книгата. А мен, нали, темата за организацията ми е много интересна. Добре, ще засегнем тази тема за организацията по принцип, но всъщност това е книга, която е художествена или бизнес насочена? Художествена, на бизнес тематика. Интересно. Да, всъщност аз си давам сметка, че всъщност в една от скорочните книги, които четах и слушах на един израелски историк, за Homo sapiens, кратка история на човечеството, той дава много интересни препратки за това, защо ние не можем да запомняме цифри, дори и булите да са, а истории. Просто мозъкът така не е създаден, че дори ако имаш бизнес съдържание, да някакво послание с три булета, ако е през история, тогава и ти можеш да го разбереш, но и слушателите или читателите могат да го... Да видиш чужд пример, дори да не е твоя чужд пример, особено ако е лош, много впечатлява. Аз ще поговорим и за лошите примери, защото според мен те тогава, когато биват анализирани, така с здравословна доза критическо мислене, но и с позитивна нагласа да се извлече най-доброто от тях, всъщност те могат да бъдат много добри учители. Нека стартираме от там. От твоите учители или студените душове, от твоята кариера, независимо дали от началото или по-скорошни, били споделили някои от студените душове, които са останали отпечатък в съзнанието си? Да. Мисля си в момента, защо веднъж реших да си сменя работата? Да. Така. Имахме голям таунхол с CIO-то, Chief Information Officer на фирмата, и той сподели следната визия. Ние сме в криза, преструктурираме се. Нали? Нещо, което не знам, поне в моята практика, много често се случва. Ние сме в криза, преструктурираме се, трябва да има cost cutting. Отрязваме такива сървъри, намаляваме какво ли не. И освен това, ви поставяме следната цел. Да намалим двойно продължителността на проектите. И аз така малко се очудих. Как ще стане? Защо? Защото организацията беше доста дистрибютед, голяма фирма по света. Един екип може да има един човек в България, един в Словения, един в Германия, един в Израел. И те работят заедно и произвеждат нещо. Но проекта, за да се случи, ти трябва да играеш с много такива отдели, които са разхвърляни по света. Нямаш мандат за проекта да ти кажат този човек от този екип задължително работи за тебе и ти можеш да разчиташ на него. Ами всичкото е едно дърпане, опъване на едни конци. Да, не софтуерна фирма. И в момента той ти казва, шринкваме двойно организацията,
но няма да правим организационни промени, които да го съпортнат. И аз така, ама защо? Защото пробвахме да направим проект на организация и не се получи. Кога пробвахте? Но пък ето, много разговор стана. Човека беше много отзивчив. Всичко си каза. И дори имаше change manager с него, който подкрепеше това нещо. И той каза, защото пробвахме, не стана. Е, викам, защо не стана? Проекта си вървеше, добре се случи, да, вярно, 3 години, но все пак е SAP имплементация, нормално е това нещо. Но въпреки това, имахме проблем с управлението на хората. Кама така, какъв проблем? Не може project менеджера да има в екипа си 30 души и той да разбира от всичко. Викам, да, не може. Нормално е да не може. И той е да, и аз е да. А лично от тази ситуация, като са ти казали, имаме проблем с управлението на хората, за мен това означава, имаме проблем всъщност с способността на менеджерите да управляват споразуменията с тези хора и, нали, да успеят да ги координират, да ги синхронизират. Да. И тогава... един от основните средства, това е сетъпа на организацията, дизайна на самата организация. Оттам се започва. Mm-hmm. И ако постановката е, ние няма да я пипаме тая организация, нищо, че не е удобна и нищо, че резултатите не ни харесват. И ни... То е всъщност, сещам се за едно клише, who fails to plan, plans to fail. Да, въпреки, че плана е нещото, което по дефиниция ще се промени. И въпреки, да, това е важно да го има. То е важно, да, дори не чак толкова създаването на един project plan, какъвто да е план или прогноза и планирането, не толкова за да се изпълни дословно, а по-скоро за да има някакъв бенчмарк, спрямо който се измерват девиациите и съответно да бъдат правени корекции, нали, по отношение на хората, ресурсите, времето и така нататък. И какво, значи всъщност това нещо, което аз си мисля, и въпреки че го казвам много често в тренинг залата с различните ръководители на екипи, че и то си остава важно, вярно това може би докато се пенсионирам, че винаги от нас, а и въобще от хората, които управляват проекти, ръководят екипи, винаги ще се иска да се постига повече с по-малко. Нормално е. Така се постига прогрес. Така се постига прогрес и, честно казано, креативността понякога действително се развива именно когато има рестрикции. Тоест има някакви ограничения, да. И което провокира, нали, хората да правят нещата по нестандартен начин. Точно вчера или преди два дена си говорихме с един колега, защо някои стартъпи се провалят. Някои конкретни говорихме. И неговата теза беше, те имаха много пари. Да. Те нямаха проблеми. И понеже всичко им е наред, те не намериха оптимален бизнес модел. Да. И така, много долно впечатли това. Да, това е много интересно и действително, всъщност, дори истинския проблем, аз ако задълбая едно-две нива по-надолу, кое е нещо, което дават парите? Когато има един стартап с едно финансиране, всъщност те дават някакво изкуствено усещане за комфорт. И, нали, в главата на хората може да имаме втори рунд, трети рунд, четвърти рунд на финансиране. И всъщност нагласите им да работите така, че се осигурят следващия рунд на финансиране. А най-добрият източник на финансиране не е само за стартапи, а за всеки един бизнес е един. Има един основен източник на финансиране. И това... Не са банковите заеми, не са приходите или инвестиции и дялово участие. Най-добрият източник на финансиране са приходите от продажби. Най-естествения. Защото всъщност, освен че, нали, те идват без никаква лихва и всичко останало и не трябва да се връщат на клиентите, освен с малки изключения, те са много добър сигнал какво се случва добре и какво не се случва добре. Тоест, дали клиентите действително гласуват с парите си. Да, и обратна плащат. Връзка. Да, всъщност това е обратната връзка от реалността. Да. Върки за... Не. Да. Това ми напомня на следното. Моята визия за бъдещето
съм е нарекла икономика на екипите. В смисля, че след време екипите, които имаме, не, екипите, които създаваме, ще са доста по-стабилни. И това ще дойде с осъзнаването на хората, че те искат да работят с определени други хора, не с всеки, който дойде. И когато това желание се засили, хората ще са по-мотивирани да, да управляват съдбата си като екип, не само като индивид, а и като екип, и ще търсят повече възможности да се реализират заедно, като група. Били да разказва като повече, какво означава икономика на екипите? Представям си го по този начин. Ако аз имам екип, айде да го илюстрираме. Примерно сме 5-6 човека. Ние правим нещо много добро, много добре го правим. Правим го днес за твоята компания и ти си много щастлив от нас. Обаче бизнесът ти в един момент повече няма нужда от такъв сервис. Може би има нужда от някой, който да го поддържа. Няма нужда от този продукт или сервис, няма значение. Може би има нужда от някой да го поддържа, но не да го развива. Тогава, естествено, както и в управлението, нали, менеджера, който го измисля, не е менеджера, който го поддържа. Да. Та, естествено, този мой екип би трябвало да се замисли, има ли някой друг, който има нужда от, от нашите услуги, и да си намери следващия и то да го направи достатъчно рано. И ако тая тенденция се засили твърде много, реално какво ще стане? Когато ти наемаш някого, когато ти трябва нов човек да развиваш нещо ново във фирмата, ти няма да търсиш човек, ти ще търсиш екип. Какъв ти е бенефитът от тая работа? Да, екипа рисково е, защото ако реши да напусне, напуска целия екип, ти оставаш на сухо, нали, с проблем. Но първо, защо да напуска? След като ти му даваш точно това, което иска. И второ, той е толкова по-ефективен. Ти не се занимаваш с тим динамики, стафинг, хора се карат, менеджмента, нали, пошторява, наемаш друг менеджер, който може би ще се справи и той не се справя. Карваш HR-а да ти помогне. Кате, това е... Тоест, упростява се. Това е упростяване и това е екип, който всъщност на мен ми дори малко ми прилича на все едно на външен партньор, който е все едно в IBM имахме такива Tiger Teams, които когато трябваше да се прави някакъв транзишън, буквално, нали, с много опитни project manager и transition manager обикараха цялото земно кълбо, наричаха се Tiger Teams, защото е много фокусирано, целенасочено, буквално едва не е денонощно, където отиваха нещо, нали, трябва да се оправи с някакво взаимоотношение с клиента, с инфраструктура или каквото и да е. Те просто бяха наистина като някакъв, като такива, като морските тива, нали, да, хора, които имат добри комуникации, т.е. добре общуват с клиентите, а бе, общо взето, решават всякакви проблеми, свързани с клиентско взаимоотношение, което е примерно там. Да не навлизам в прекалено много подробности, но в сфери, които са, нали, с инфраструктура, с сайти и така нататък. Тоест, това е нещо като Tiger Teams или нещо друго? Ами, друго е, защото може да имаш такъв екип от customer management хора, може да имаш такъв екип, който да е много технически специализиран, може да имаш консултантски екип, ако щеш. А, може ли един въпрос? Кате? Стартъпа също е един такъв екип. Стартъпа, да. Може ли един въпрос? Да? Разбира се. Защо такива екипи вече не съществуват? Или по-скоро, защо такива екипи все още не съществуват? Съществуват те. Просто мотивацията на хората не е стигнала до това ниво. Трябва да имаш свобода, как да кажа, да се отърсиш от злободневието, да не оцеляваш, ами да търсиш по-доброто, там да ти е акцента, за да стигнеш до такава организация. Имаме да растем в България конкретно доста. Да растем в какъв смисъл? Докато стигнем на това ниво на еволюция. Тоест, то е на ментално, на психическо ниво, да, израстване, да, и осъзнаване.
Но ако ежедневието те потиска, ти ще търсиш как да се спасиш, как да вземеш малко по-голяма заплата, как шефа ти да не те тормози толкова. Ами, да, да, има ли тия злободневия, те са много важни. Но откъде, кое ми отключи тая мисъл? Нека да потърся, как се казваше, книгата. Към края на епизода ще те попитам и за книги, които използваш като източник на учене и въобще на вдъхновение. Но ето сега, още последната на епизода, може да използваме този момент. Да, тя е една много стара книга, 75-та година, примерно, някъде там е писана. От един американец, знаеш, че в щатите индустриалната психология е доста така добре застъпена. В зората на програмирането като по-масов феномен. И те реално имат проблеми с софтуер девелопмента, там с перфокартите и тия неща. Той открива феномена на разговора при кафемашината, че там разбира много, много от реалните проблеми. И забелязва, че ето един от ключовите ни програмисти напусна и след него тръгнаха няколко. Да. Аз това го забелязвам. Дори си го пишеше почти в прав текст. Те си вървят като екип. Ти знаеш ли, че аз не съм правил систематичен анализ на този феномен. Интересно, че още е описан през 75-та година. Но аз това нещо го забелязвам не само в IT-компании, а и в производствени, за това, че тогава, когато един ръководител на екип се премести някъде, всъщност той едва не върви в комплект с някои други ключови хора. Да. То си е естествено. Хората си допадат, допълват се. Комфортно им е заедно, продуктивни са заедно. Всеки иска да е успешен. Това, че някой не му дреме за работата, нали? Това е някакъв локален феномен за него. Но за мен всеки иска да е успешен, всеки иска да се чувства добре и да е заобиколен с хора, които обича и харесва. Всъщност, в крайна сметка, малко опираме до това. Т.е. да работиш с хора, които харесваш. Да. Нали, спомните се за това популярно клише, че хората се присъединят към компании, но напускат менеджерите си, или заради тях, заради това, че са микроменеджери, или че по някакъв начин не намерят общ език, което на мен ме наведа мисълта, че щом напускат заради менеджерите си, това означава, че може и да останат заради менеджерите си, или да отидат заради менеджерите си заедно, когато техният пакър, който отиде на друго място, биха го последвали, ако имат така добра връзка, в която работят заедно добре. Не е вдъхновяващия лидер. А какво за теб означава вдъхновяващ лидер? Много интересен въпрос. Интересен, защото не мога така да отговоря. Честно казвам. За мен е лидера по принцип. Това е едно много самотно занимание. За да е вдъхновяващ, той трябва да черпи енергия от някъде другаде. За да има такъв голям контраст между мене и лидера. А защо трябва да има контраст? Тоест... Защото вдъхновението идва от нещо различно. Нещо, което ти го нямаш. Така си мисля. Защото иначе вдъхновението си е в мен и аз ще съм си лидера. А знаеш ли какво си мисля? Нали, всъщност... То не е едното или другото, но това, което поне в моята работа виждам, нали, от първа ръка е, че това, когато съм вдъхновен от някаква външна идея, споделя я, почнеме да работиме, съответно вдъхновението в хората се увеличава. Обаче, че това, че те изведнъж са, нали, с по-приповдигнат дух, ми оказва влияние върху мен. Тоест, получава една така дифузия. Тоест, има някаква искричка, тая искричка може да дойде от ръководителя на екипа, може да дойде от самите хора, но ако тя има резонанс, всъщност огън, нали, пламъка на това вдъхновение, той се взаимно поддържа, т.е. не е като една тръба да тече само в едната посока. Да. Нали, имаме
топка, такава, снежна топка. Да, има ефекта на снежната топка. То пак идва от различното, защото ето, ти вдъхновяваш мен, аз ти давам нещо друго, което не е твое, но ти го приемаш като твое и те развива. И обратно, да, те се натрупват нещата, завърта се. Много интересен този феномен. Вчера гледах един подкаст, един от последните подкасти на Джо Роган, който е един от най-популярните подкастери въобще в света. И имаше на гости Кевин Харт. Кевин Харт е пък един от най-известните американски комици. И всъщност се стартираха с това, че не толкова беше поканен за втори път в предаването му, за това, че е получил много положителни обратни връзки на първото му гостуване. Те буквално 2-3 часа седят без да стават, нали времето спира. И всъщност темата стартира от там, че всъщност това като някакво гориво не може да се опише, нали това вдъхновение, тази преповдигнатост на духа, но това е много, някакво гориво, което хората имат нужда от него в работата си. Да, да, мотивацията. Това е тяхната мотивация, която намират чрез, която виждат чрез някой друг всъщност. Да. И се получава едно взаимно усилване. Да. Еми, един такъв, ако го има наистина интеракшена, ето това би бил един естествен екип, който се надгражда и се самосъвършенства. А как според теб, да, коя е основната бариера да го няма този интеракшен? Егото. Егото. Егото, да. Твоите книги са много тематични. Да, нека хората, които слушат и гледат, всъщност по-скоро гледат, да им припомня за паркира егото. Аз пиша книги за теми, върху които аз имам да работя. Тоест, върху собственото си его, си давам какъв... Не, като имам една интересна тема, просто сега ми да пиша за нея. Защото действително, но това, което забелязвам, нали, по себе си, всъщност потапенето в тази тема и по начин, по който аз разбирам какво значи его, нали, да оставим на страна, че то само по себе си не е нещо лошо, въпреки че има негативни конотации, защото его идва от латински, означава аз, т.е. моята представа за аз. Истинският проблем не е егото, а раздутото его. Т.е. тогава, когато имам нереалистично висока представа за себе си, за собствените способности. А балансирането съответно, тогава, когато по-естествено има смирение, има уважение към другите хора, егото е балансирано. И лично за мен, то при мен се балансира тогава, когато имам ясна представа за собствената си незначителност в Вселената и във времето. Да, може би точно това е. Ако се чувстваш самодостатъчен, ти нямаш нужда от някой, който те вдъхновява, нали така? Или пък този, който те вдъхновява, ти ще кажеш, какъв е той? Да, да, много хубаво това да го е измислил, ама няма да го доразвия това в себе си. Да, интересна тема е всъщност, което се доближава и до моята философия, че всеки човек е отделна вселена и света е такъв, действително какъвто е в съзнанието на човека. Тоест, дали атия или рай, до голяма степен се определя от вътрешния, не толкова от външния свят. Въпреки, че доминантно, като учили, фокусът е навън. Тоест, хората се опитват да променят всички останали около себе си, шефа си. Еми, заплахите идват отвън. Първото нещо, първосигналната система е откъм заплахи. Така че, естествено. Да. Което по някакъв интересен начин създава илюзията, че ако оправиш външния свят, ако подредиш навън, ако седеш ред около себе си, ще има мир, покой, баланс вътре. Ма то май не е съвсем или така. Или поне ще имаш време да се замислиш за вътре. Да, а какво би било да е точно обратното? Независимо от външния хаос, независимо от какво се дават по новините. Нашия свят е трудна работа. Защо? Трябва да си спреш новините. Аз съм си ги спряла, между другото, от няколко години. Трябва да си спреш на новините, трябва да си регулираш потока от информацията. Безобразно много данни има около нас. А освен спирането на новините... Да, освен спирането на новините, кое, как правиш така, че да имаш качествена информация и т.е. неща,
и взаимоотношения, и разговори, и въобще контакти само с неща, които са смислени, изчистени, без излишен шум. Социалните мрежи. И то не Facebook, LinkedIn. Подбирам си хората, които, от които да виждам информация. Тук трябва да благодарим на LinkedIn, че вече имаме възможност да блокираме 1000 човека, защото действително честотата на фида е критично значение. Да, много е тежко. Друго какво, когато новината, когато ми дойде новина от важен за мен човек, аз си търся информация. Но това ми е тригера, а не да приема моделирането от телевизията. И какво друго? Да, и за книгите, между другото, по същия начин. Чета препоръчени книги от няколко години. Много рядко следствие на мой ресърч. Просто имам си списък от, от препоръчени книги, купени или некупени. И почвам да чета в правилния момент. Което малко по малко ни наближава към финалната част на епизода, където е момента с поделянето на книги. Аз всъщност се давам сметка, че дори някак си подсъзнателно чакам 3-4 души да ми кажат за една и съща книга и тогава се сещам да дори да ми седи в библиотеката, тогава да почнем да чета. Защото честно казано имам такова импулсивно пазаруване на книги. Много повече книги съм си накупил и седят да бъдат прочетени, отколкото реално чета. Да. Би ли препоръчала някои, от които са ти препоръчени книги, които са ти оставили впечатление? След това по отношение на книгите ще задам и още един въпрос. Добре. Но първо... Така, тая книга, за която заговорих, тя е много важна. Има Golden Edition, но ще я оставим загадка. Така отрасно изникна. Така ли? Който го интересува, ще търси психология на програмирането. Тоест... На български или на английски? На английски. Окей, психология. Американска книга. С W му почваше фамилията на човека. Мога да я потърся, но тук къде е телевизионно състезание сега? Да, само част от пазъл. Добре, започва с W. Като му е интересно, ще я намери. Друга, в момента чета художествена литература заради книгата, нали, която пиша, за да видя разни подходи. И като прочетох, като започнах да чета тая книга, просто ми е да изхвърля всичко, което съм написала до момента. Казва се Изворът на Айн Ранд. Да. Ти с голяма класика си стартирала. Да. И вътре много ми харесва... Има двама героя, в които има толкова много фокус. Фокус на общуването, фокус на приоритетите, фокус на ценностите, че не знам, възхищавам се. Това нещо как е станало преди години и колко актуално е днес. Интересно, че Изворът на Айн Ранд седи в библиотеката ми, може би от 7-8 години, на българско и английско издание, но не съм я прочел още. Може би си трети-четвърти човек, който ми спомена за нея. Натрупа ли се достатъчно? Още не, но се трупа. Много трудно се задържам вниманието върху художествената литература. Почти много ме е трудно. С изключение на книгите на Иво Иванов, те дори не са и класическа художествена литература. Късите разкази и нон-фикшн само. Това е нещо, което действително ми привлича вниманието, но каза психология на програмирането с един автор, който започва с W, Изворът на Айн Ранд. Да. Сега, по случайност, прочетох една книга на български автор. Странна му е фамилията, затова я търся в интернет. Казва се Лепири. Български автор Лепири? Да. Радослав Гизгинджиев. Да. Ага. Също там построяването на сюжета много силно. В началото така почнах да я чета с смесени чувства, защото много герои се намесиха. И
почваш да губиш фокуса. Но той ги навърза и ги завъртя. Само в първите няколко страници, 30 примерно, беше проблем. След това... Да, в момента да, се търси завъртяни сюжети, така че на бизнес тематика от към економика на екипите. То всъщност това е темата на, на моите бъдещи книги. Економика на екипите. И ми се ще да стане интересен сюжет. Не е лесно. Не е лесно. Както архитектурата на организацията не е лесно нещо, архитектурата на софтуера още не е лесно нещо. Архитектурата, откъдето всичко тръгва, нали, дългосрочното планиране на сгради, не е лесно нещо. Оказва се, че конструирането на история си е така... голямо предизвикателство. Аз имам удоволствието да работя всеки ден с един архитект, който е част от моя екип, архитект Мислав Павлов, и начин и дълбочината, с който подхожда към всяко едно нещо, е уникална. Тоест, неща, които за мен са, нали, прозвищи просто, нали, някакви задачки, супер много, супер внимание към детайлно. Действително човек, нали, който има нагласта с дълбокото планиране, обмисленето на нещата, просто по тотално различен начин се отнася. Да. По различен начин дори мисля, че вижда света. Със сигурност. А откъде ми хрумна, че мога да го облека в история? Два автора. Единия, естествено, Елиахо Годрат. Всички го знаят. Mm-hmm. А другия... Теорията на ограничението, нали? Там всъщност той има целите, целта. И да, още... критична верига. Mm-hmm. Една... книга, имаше Изборът или нещо подобно, да, което много е хубаво... в разговор с дъщеря си. Да, много хубаво описва всъщност пак през истории неща, които директно са в център на менеджмента, върху да. Какво трябва да се обърне внимание. И мен пък точно този стил ми задържа вниманието на тебе, дето не ти го задържа. При мен ето. Се оказа, че е обратното. Да, не го очаквах. Друг такъв автор, той обаче е психоаналитик, Ирвин Ялом. Той има няколко книги от неговата практика. Някои са, нали, психоаналитик си говори с пациент, как се казва, не знам. А други в тези са наистина истории. Ирвин Ялом. Да. Добре, доста... така, доста редове изписах с препоръчени книги. Дори си мисля, че това подкаст е с най-много препоръчени книги. И наистина, да, и за наистина да поставим един връх, бих те попитал за още една книга. И тя е книгата, която най-често си подарявала. А, не повтарям аз. Добре. Няма книги. Добре, а някои от последните книги тогава, които си подарявала? Ти спомена един автор в началото. Един израелец. Да. Ювал Ноа Харари. Да. Купих му трите книги и ги подарих на баща ми. На баща ми. Добре. Това е страхотна инвестиция и страхотни книги са лично на мене. Това най-ценното нещо още от първата му книга за Homo sapiens, кратка история на човечеството. Това да погледнем на наш просто като на... последните 60-70 хиляди години, откакто съществува Homo sapiens като вид. И това ми помага всъщност за смирението, балансиране, паркиране на егото, че сме една малка частица във времето и пространството. Да. Много интересно. Много интересно пише този автор и много, така, с езика на историка. Ми нямам търпение да, така, баща ми да прочете и да обсъдим. Е супер прекрасен финал с прекрасна книга. По-точно три книги с много интересен автор-историк. Кате, много ти благодаря, че беше част от тази сутрешното предаване. Пожелавам ти много успех, вдъхновение в писането. Искам да ти кажа от сега, че ще имаш много писателски блокажи. Ще ти, отделно, нали, офлайн ще ти кажа други книги, които имат препоръки в това отношение. Но успех с преодоляването на писателството, неизбежните писателски блокажи, много вдъхновение по пътя в работата и до нови срещи. Благодаря ти много и аз за поканата. Чао. За мен беше удоволствие. Чао.